Кварталът, който събира в себе си епохите и емоциите на днешната столица. Нейната хилядолетна история, административното, археологическо и културно средище на града. Топтящото сърце на София, нейният истински център, това е Средец. Район Средец. За всеки обект в този изумителен квартал, моя квартал, може да бъде създаден отделен филм. В района се намира и символичната врата на града. Орлов мост. И макар това да е олицетворението на свободата, свободният дух на София всъщност е на друго място. Най-артистичната артерия, която дава живот на този конгломерат от хора, храмове, събития, сълзи и поезия, случили се през вековете, е кръстена на великия български революционер и визионер Георги Сава Раковски. И носи името му още от 1892 година. Улица Раковски е третата по дължина улица в нашия град. Нейната номерация започва оттатък Владайската река, близо до централната ЖП гара и завършва при малкия мост над реката на Перлите. Първият утвърден градоустройствен план на София, изработен от френски инженер Амадие, съчетава правоъгълна и радиално-кръгова улична мрежа. Затова и улица Раковски е с изявен завой във втората третина на своето протежение. Преди 100 години Шан-Зелизе си беше пак Шан-Зелизе. Преди 100 години, както свидетелства пътешественикът Каниц, Раковска беше една мръсна улица, осеяна с дубки, пълни скал. Някои наричат улица Раковски улицата на поетите. Именно на нея са живели Яворов, Багряна, Славейкови, Вазов, Веселин Ханчев. На нея някога се е намирало и писателското кафене, в което артистите получавали своето вдъхновение. През годините улицата става дом и на много популярни родни политици, военни лидери, интелектуалци. Стефан Стамбулов, генерал Георги Вазов, Александър Гиргинов. Ако някой ви попита къде всъщност се намира центърът на града, трябва да му покажете астрономическата кула. Тя се намира точно зад Централния военен клуб на 552 метра над морска височина и е основната астрономическа точка на държавната триангулация на България. А някога в подножието на хълма, там далеч, се е виждала крепостната стена на Улпия Сердика с нейната източна порта. Когато руските войски освобождават София на 4 януари 1878 година, те са посрещнати край базиликата Света София, мястото в което се влюбват. Не напразно тук се изграждат щаба на руската армия, сградите на руската администрация и на генерал-губернатора княз Дондуков. Тук е и руската църква. Насреща се издига и величественият храм-паметник Свети Александър Невски. Някои наричат това каре малкият Кремъл. Вероятно точно заради това улиците перпендикулярни на улица Раковски са кръстени с руски имена. Булевард Дондуков, улица Московска, булевард Цар Освободител, влезъл в историята като булевард Руски, и улиците Аксаков, генерал Гурко и граф Игнатиев. Операта или кръчма, на театър или на гости, на където и да тръгна, се по улица Раковска. Ако има нещо обаче, което определя духа на район Средец, това са театрите. Защото всъщност Раковски е театралната улица на София. Часовете между 19 и 21 часа са най-любими за хората на улица Раковски. Онези мигове, в които оживяват храмовете на Мелпомена. Театър Възраждане, Сателичния театър, театралните зали на Надфис, Столичния куклен театър, Театър 199, Сълза и смях, Театър Българска армия, самият Народен театър Иван Вазов, Националната опера и балет. Софийският Бродуей е съвкупност от младост, усмивки и изкуство. Една среща на вдъхновението, музиката и поезията. Най-често на Кристал, там където е било планирано да бъде Националната библиотека на София. Но световните събития и трагичната участ на страната осуетяват целия замисъл. Така наречената дупка е следа от изоставения изкуп. Раковски. Една улица, по която все още се чуват стъпките и шепотът на хората от тракийското племе Серди.
на гражданите на три империи – римска, византийска и османска, на три царства, на едно княжество и две републики, носещи името България. Върви софиянецът по Раковска, върви и се подсвирква. Няма нищо вечно, си мисли той. Всичко тече, всичко се променя. Всичко е движение.